Добре, пускай. Здравейте, днес ще играем Counter-Strike в iPlay.bg. Алекс, Да. здравейте! Аз съм Как Алекс, сте, той е хора? Теодор. Това е първият ми клип. Ще снимаме клип за Counter-Strike. Както виждате е разпаун и се стрепаме яката. Алекс е от контртерористите, пък аз съм от терористите. Гледайте как сега. Има бомби, всичко има. Да, в кой сервер няма бомба? Аз съм малко слаб. Какво? Малко съм слаб тук. Давай, спорс. Да, сега аз съм много силен. Не, че сме излагани. Какво? Чакай сега тук за пищак. Къде си, Алекс? Сега ще ги стрелям с пищак. А? Ще ги стрелям всички с пищак. Абе, да, и тогава я ще бъдеш. Ай, къде си? Чакайте, тук съм в тунела, нещо стрелям. Само бомбите какво? Някакво вкусно флаш. Къде си, Алекс? Сега какво да? Е, там някакъв хедшотник. Те тук отдалеч силно да се прицелват. Те хедшотват. О, много нападат нещо. Бих го! Ох, Точно и убих това е един. арената. Не са сменили мапа, са сменили просто не знам. Сега ми пише, преди ми пишеше играчи 20 там. 16, сега ми пише играчи 0. Терористите са пълни, а не. Първото ми убиване ще е от моето. Един вече е убил 127 човека. Да. Аз съм на трето място. Къде си? На четвърто място. На пето Аз съм място. на трето. Ето, ако това са ти. А, не. Не ми така. Не го уби с хедшот, ако стреля в корема. Забравих да ви кажа, че Алекс в играта се казва Алекс БГ. Казвам Теодор. Ето го, майче. Не беше той. Мора да ви подсказвате къде е, че ме дразни. Грозна, да. Пишете на коментарите. О, мале, тук ми трепат като луди, бе. Вие сте много силни. Ще напишем, примерно, аз ще написам, продължаваме да снимаме с Counter-Strike, а той ще напише някоя друга игра и която стане там 10 харесвания, на тази игра ще играем. Значи следващия ни клип. Да. Ах, ето това публика бях аз. Не, вече знам къде си. Какво? Вече знам къде си. Обаче аз минавам по друг път. Не към тебе. А? Нищо. Някой тук ме стреля пак. Ах, бе, Тоди. Ах, бе, Тоди, бе. Защо ме убиваш? Какво? Бяхме приятели, ти ме убиваш. Сега с двата пищака ще те настрелям. О, кой ме стреля, бе? Къде е това, бе? Кой е това? Дай с двата пищака. Сега с двата пищака, Тоди, ще убия. Ох, мале! О май гад, къде хвърлих? Как ме уби? Така се едно със снайпер ме убил. Да, бях точно зад него това значи. Ти пак не ме. Чакай сега със снайпера. С снайпер ли? Не знам къде е снайпер. На 1.77.
7 по-скоро. Само. Едно е там, нали, за ново оръжие. Да. Нов пистолет. Да, не. Чакай само да се изправя. Обман някакъв летина. Тебе те убиха ти, докато се изправиш. Докато се изправиш, тебе те убиха. Някакъв хедшот. Аз убих един с бомба. Не, стрелят. Мера Алекс. Той човека тук ме стрелят. Аз докато се зареждах, те ме убиха. Някакъв как стреля. Искам да ви кажа, Алекс, Да? в този сервер Golden AK, Не, няма. дали има? Не знам. Няма. Виж такова, че няма. Golden AK. Не, то няма пари. Как да има? Да ви кажа, че в някои сервери има Golden AK, но в този сме се паднали да няма. Не, аз избирах да няма. Така, това така. То как му уби, значи? Аз тук бях на 50 кръв. На колко? 50 кръв. Някакъв мамайлката му уби. Алекс, от бомба! Те не ме уби. От бомба падна. Ама само гледам някакъв как хвърли бомба. И аз бях някакъв бомба. Тук хигрената безкрайно ли е? Аз тук пуснах 100 хигрената. Добре, не. Не само 200. Сега почвам вече да ми трябва всичките. Сега съм със снайпер. Аз пък съм нещо много добър по фърляне на бомбите. Не знам, аз преди бях много слаб. Един как сега да го дадеш хедшот, обаче не го оцелих. Един друг. Сега ще ми трябва аз с пищак. Всичките с двоен пищак. И видите, всичките така ще ми трябва. С снайпер наблюдавам. Той ли ти как го уби? Кой? Ти как го уби, он? След снайпер. Кой съм го убил? Ти уби един, а сега аз те убих тук. Да, аз стрелях в един друг. И то го убих, ти тогава му уби с снайпер. С снайперчо. Нападам ви базата! Някакъв ми уби тук. Сега двата пищака. Какво? Двата пищака. Да, аз съм с двата пищака. И аз съм с двата пищака. Жегом се, не съм с двата пищака. Аз съм с двата пищака. Това ти ли беше, бе? Не. Не. Ходим, точно се показвам там от една дупка. Ти знаеш една дупката. Точно се показвам един вечер. Къде е той? Къде е той, Христо? Къде си, бе? Каква бомба хвърлих. И то? Не се появи от тунел. Къде си ти? Аз поканах с един. Бе, беше Диня. Нали Диня ще трябва? То как му уби, бе? Диня, бе. Аз там стрелях 50 пъти в главата, той просто не умря. Сигурно сте? Не знам.
Като как ще да набия един хедшот, обаче препуснах. Хаспа, къде фалих тази бомба и ме уби? Имаш две бомби, хигра. О, аз няколко съм точен. така ги хвърлям. Бомба! Оле! Ох, стана ми бял екран от тебе. Това го хвърлих аз. О, коме! Това ти ли си? Да, аз бях там горе, на дупката. Аз съм с такова скаут, снайпер. Ти ли ме стреляш? Не. Ама аз бомбите са ни. Винаги ми се появява по някаква бомба. О, бял екрана ми става. Да, те мен как ме виждат? Чакай съм в пистолета, он отивам да го убия. Къде там ме убийните, стигна 100. Мела ли? Не, е тук. Ей сега. Гледайте как се убива. Запища. Били го? Не сега. О, мале, как ме паднаха двама. Те са пък са ги убили. Чакай сега, нямам тук. Кой мен? Двата пища. Не, гръм. Алекс, къде си? Бях в тунела. Обаче ме убих. Оу е, оу е. Тън, тън, тарарам. Counter-Strike е една много пътна игра, да ви кажа. Но ако много се зарибиш и... Къде си, Алекс? Аз сега се опитам да ви влезнем във вашата база. Аз там да влезнем във вашата база и там половината ги убих всички. Като се спамвах. Аз съм с снайпер ви гледам. Мапа, знаеш кое ме е любимото пушкало? Кой? Едно. Не. 1-3-3. Това ще го видя. А? Това ще го видя. Само да ми го видя. Ох, ама винаги искам да си го взема. О, камера. 1-3-3. А! То 1-3-3 спа. Ето почвам да оправя. Добре, Влади. Какво ще правиш това? О, без как си. Си взех най-слабото оръжие. На Феликс. Без как си взех най-слабото. Кой с 6? Къде си? Ако 47 ли? Да. В моята база къде? Я, 1, 5, 3. Да, това е снайпер заради. Не е такова. 1-2-2 най-слабото оръжие на света. Ма не, казваш любимото ти пушкало. Пушкало. Къде казваш? На това как забих. Нямам патронки. Ами сега имаш ли патронки? Да, сега вече имам. Вие там ни нападате? Две, няма да видя. Да, АК-47. Най-слабото на света. На Феликс любимото. Да. Ако не знаете кой е Феликс, един наш приятел. Един...
На Феликс най-слабото оръжие е любов. АК-47, най-слабото оръжие на светът. О, маленди! О, бахти, хедшота му хвърли един. Какво е това жълто? Алекс! За пети път те питам, къде си? Винаги като ме питаш, аз умирам. Не мога да ти кажа. Къде си сега? В моята база. В моята база. Добре. Не става годен акът. Сега излезна от неговата си база. О, мале, то как му убива е? С тя аз хвърлям бомби като... Да, ти ли хвърли тук? Да. Не, някой друг. О, как ми гръмна. Аз пък Алекс, без да искам с моята бомба се гръмна. Как? Я? Я хвърлих на... Не, да, взима ти кръв. Да. Аз да знам. Всичките на синьо! Не, пусна терорист. Не смени се. Не могат, те са пълни. Еми нищо, така само натискай. Да, се опитам да мина. Като. Да, те са пълни. Oh, look at this! То как го убих снайпера. Обаче той някакъв там бяга като лук. Аз не го убих. Ма ти откъта ли си? Да, не, тук. Ето, аз вече съм откъта. Окей. Ама ти също ли си откъта, Алекс? Не, тук. Добре, аз съм откъта си. Ми изтрепа всички. То как ще да... Чакай, как ще ти удара един хедшот? Ти мини откъта. Защо? Ми така. Аз съм повече обичам. Махни се първо. Първо се махни ти. Аз се махнах. Защото аз не мога. Как не можеш? There's too much. Чакай се, сега съм... Ми се махна оръжието, сега имам само нощи. Атака с нощи! Атака с нощи! Атака с нощи! Алекс! Да. Правилно да направим една страница във Facebook на Counter-Strike и там да качваме тия клип. Добре. Аз имам... Аз нали направих такова? Страница! В YouTube ще направих... Аз сега няма да си го качвам в екрана. То пак не се качвам в екраната. Обаче и в страница. Ако има много харесване този клип, ще... Какво? Не знам, нещо ще измисляме яко. Някакви награди ли? Какви награди? За най-много харесване. Ох, някакъв се снайпер оттам ме трепете пака си. Ето е тия. Ох, скапа ме.
Злата пищака! Злата пищака! Злата пищака убих един... не го убих аз. Да, ама ти откъде вземаш ти едната пищака? 1, 5 и каквото искаш оръжие. И той ти дава 1, злата... 5. Да. 1, 5. 1, 5. Мен ми даде АК-40. И чувствително на 2, не можеш ли да си смениш оръжието? 1, 5 и какво? И каквото искаш друго оръжие. С пистолета и това оръжие. Добре. Ето, да, сетих се. Двата пищака! Двата пищака са ми любими. И аз ще пълната с това. Всякият ти. Два пищака! Един не мога да го убия с двата пищака. Аз убих двама с трима с двата пищака. Един ми би с снайпер. Той откъде ми стрела? Това. Не е изключено, виж. Двата пищака. Той откъде ме килна, бе? Някакъв тук, аз съм в базата, той там ме стреля с снайпер. И аз, бе! Ой, се ви размазах мутрите, бе! Не се ви размазах мутрите, убих го единия, бе! Тебе също, бе! Ето те, бе! Убих ги тримата. Забавя да направя мутрите. Тапаци тук ще ни влизат тук в базата. Един тук как ще го хетна. Ето, хет. Алекс, да знаеш какво? Какво? Тук таковахме. Така. Хет. Не. Един как ме чака с снайпер там. И там. Стоп. Щяхме да играем друг мап, обаче той е много мрънка, защото не иска да играем друг мап. Какво? Викам, че щяхме да играем друг мап, ако той, обаче той не иска. Мрънка. Да, защото не познавам арената ми е много гадна. За да е по-готина. За да е по-готина. Това е любимото. Хедшот ми се става. Да, хедшот. Става ли откъто? Чакай, аз стана. Не е пълно съм. Не е пълно. Да, бе, защото са повече. Тук с пищак. 1, 5, 1. Един го убих с двата пищака, отдалече. Се прецелих отблизо. Цвата пищака. Цвата пищака. То къде ме цели? Къде си ти? Ти също ли си? Пак си ли си? Един как го убих. Аз даже стрелям така. Виждам една точица. И стрелям. Тук съм се скрил. Тук ги цепа като лудо. На 53 кръв съм. Аз така от тунел ще ги цепа. Ти там ги пречакваш и ги целиш ли?
Не, те там си показват главите, за да ни оцелят. И аз ги целям. Виж натисни едно. Как? Или едно, Един как трябва да го целя, обаче един ми подпречи пътя. 1-1-5. Да, и аз с него стрелям по принцип. Много е яко, нали? И аз с това си стрелям. Васко вика, че това е много слабо оръжие. Че не мога да стреля с него. То е такова с снайпер също. Да. Да, Ама бе. виж, натисни там. Примерно 5-3. Също. Не, 1-5-4. Не, изобщо слабо оръжие. Много си е. 1-5-4 е също за такова. Изобщо не е слабо. Аз това оръжие не колко ми трябва. Аз това ми беше първо, което аз винаги с него се целя. Винаги тебе е така, с него те убивам. Повечето пъти, не? Някакво с снайпери, пистолети. Аз тук. От ей тук да ги цепа, ей тук. Един тук как ме удари с хедшот, аз даже не знам това къде е. Ето, виж тук с 300 човека. Там с 300 човека мен ме убиват. Не знам даже кои са. О, мале, то как ме хетна, бе? 1-1-5. Изобщо не е слабо оръжие това. Видях го. Хетинг. Как най-накрая мога да бих. Какъв хет, бе. Обаче тук има друг скин това оръжие. На хетинг, мена. Стига то тук. Аз качвам той на ценица. Кой? Някакъв тук Бум, Дупстер Forever и т. What the head? Бум, хедшот. Аз тук някой само ще седат и аз тук само хет. И аз тук само хетове. Как го убих. What a headshot. Точно си презареждах патроните ти ще да ги опукам всичките. Значи аз дъвам. Аз колко съм убивал? Пречи. 30. Аз съм убила 12. Това оръжие даже си е много добро. Много добре. Много добро даже. Да. Аз не мога да стреля с това оръжие. Кой е това тъпо оръжие, бе, Алекс? Той като стреля само с годен ака и такова. Той ще му е тъп. Как се приказва? Там ни нападнаха базата, бързо. Гледай сега хет! Гледай начало. Как не можах, това се мръдна, бе, някакъв ме уби. Точно се бях Аз тук всички ги опухах. Точно се бях прецелил. Така там, ни бяха в базата, всички ги опухах. 100 човека там не бих. Ето, това също е яко. 1-1-4. Да, това е същото. Да. Аз не беше първото, 1-1-4, после го намерих този снайпер. Много е хубаво това оръжие даже. Това е оригиналка, много силно. Много силно е това оръжие. Гледай тук, трепа като... Много е добро това оръжие. Някой Алекс, ако ти каже, че е много слабо, не му вярва. Това, където е на 5, е по-силно от 4. И на мен. Ама и 4 знаеш колко е силно.
2, 5, 1, 1, 5. Право също е много. Направо на 1-5-5, за да имам и 2 пистолета. Такова. Като ми свършат патроните, си сменям и пистолета, почвам да ги стрелям. Пък 1-1-3 е също снайпер. А то откъде тук се появи? С снайпер то го убих в корема. Само се показа така, само малка част и аз го убих. Чумшли. Не, си сменя да сме някакви. То със снайпер ли ме уби? То със снайпера имаш някакви майче различни бомби, не знам. Виж, той цъкни там. Примерно 1, после пак 1, после 9 и после 1. За да аз с този снайпер съм. Методи? 1-1-9-1. С кой? 1-1-9-1. Той също е як. Да, той е скаут. Методи? Да. И аз съм с твоите. Ами защо всеки път излизаш с едни и същи маратон? Аз ли? Да. Не знам. Защото те са ми футболни. Да, и аз съм футболист с Роналдо. Сега съм с екипа на Роналдо. Добре. Само че майчо, Алекс, Да. майче другия снайпер майче малко повече приближава. Какво се прави това? Знам, но този скаут за мен е по-силен от другите. Затова Аз тук само ги гледам тук с снайперите. хедшот удрям. Само ги хетвам с снайпера. Да, този скаут е по-силен, да. Може да се каже. А виж има едно. Там, 1-6-6 примерно. Сега ще го видя. Майче То скаут също е си. по повече такова. По повече кръв. Тя 1-6-6. Не той. Това е АК-47. Да. Пак с 47 от 1-6-6. Стига с това АК-47. Иначе едно такова. То също беше много силно. Сега с пистолета. Хвърли всяко. Предпочитам с пистолет. Вместо с АК-47. Аз тук чакам дупката за снайпера някъде. 1-6-7. 1-6-7. Да. Това е също силно, обаче не мога да приближаваш. 35 убивания. Аз тук чакам на тази дупка 3 часа, никой няма. 1-6-7. Ще видиш, той също е много силен. Колко? 1-6-7. Едно, 6-7. Да. Това също е много яко. Той е такова, като стреляш и онова се дърпа назад. Да, обаче. И е силно. Мощно. Да, но то ти... Ти? То не
може така да стреляш колко си искаш, но малко ти забавя като стреляш един патрон. Да. Значи може да си променяш там. Цъкни на второто копче с него. Може да е такъв автоматик и да стреля примерно туф и спира. Туф и спира. Да, също е много яко. О май гад. А пък това е 1.5.6 също е слабо. Не, аз на кръстечница. Аз с това кръстечница. Но тя е от те малките, обаче с заглушител. То е 1.5.6 също е слабо, виж. Това ти взима сигурно по 3 животи. Аз съм с помпа. Ти с помпа ли си? Да. Ти откъде взе помпата? Я ми кажи какво. Там е 1.9. Такива. Ето го всички ги убих с тази помпа. Не знам, 1.9. 3 ли беше? 1.9.3. Не, това е там на мор. Това е картечница. Цъкни там на мор и та ще излезне там. Тея. Да, картечница така и шива по 3. 3. 1. Оп, вече цъкнах тези. Да, картечница, значи 1. 9, 9, 9, какво? 1, 9. Я сега ще видя. 1. Само пипам. Да, видях къде с помпите. 1, 9, 9, 1. Да. 1, 9, 9, 2. Да, тя също е много силна, защото не зарежда. Да, бе, тя е яка. Виж, на си това не е много силно. 1, 9, 9, аз не го съм цъкнал. Да, това. 2, това е едно такова като... Все едно като пищак. Да, аз с това и ти казах. От тези малките картечници ти не наричат. Да, той е като пистолет. 3. Това също е яко. 1, 9, 9, 3. Да, ето. Да, това е малка картечница. Да, това е много яко. Също е много добро. Това е такъв заглушител. Все едно заглушител. Това също е много добро. Ни стрелят с такива флаш гранати и аз не се не виждам. Те тук 100 човека са там. Атака! Атака! Това също е яко. 1, 9, 9, 4. Сега. Това също е много добро. Направо уникално е това. Той има и такова като камера нещо. Какво е 1.9.9.4? Да. 1.1.9.9.4. Да, час съм го виждал. Да, готино. Не е много силно, май. Не, аз съм играл с него, обаче не е много силно. Сима ти там по 30 живота. Пък той най-слабото оръжие на Феликс. Знаете колко ще има по едно? Айде! Мен ме пусна контртерорист. Виж, 1.1.9.6. 1.1.9.6. Добре. Аз ще ги писаш. 1.1.9.6. Да, това е такова като картечница, много маничка.
Ей, това тук е много яко това. На теб харесва ли? Аз съм само като PlayStation. Малко е слабичко. Не слабо. О, тук само ви нападнахме базата. Ура! Ха-ха-ха! Ура! Ха-ха-ха! Нападнаме се. 1-9-6. Но не, 1-9-6. Аз взех помпа. Тя е много яка. Пък тази другата помпа къде е? Къде само презареждаш отдолу? Постоянно презареждаш. Не е да. Не знам къде беше. 9, 2. Не е това. Тя е много яка също. Взима ти по доста живота. Взима ти по 40 живота ли? 5. Виж 1-1-9-5. 1-9-5. Да. Това е много яко. Много ме кефи. На тебе кефи.